Обикновено съм зад кадър, но този път беше изключително приятно да влезна в ролята на модел с този страхотен екип, Слав и Хубен в ролята на фотографи. Моя незаменим стилист Стоян Стоянски, прекрасната Пащрапанска и Коса Гиш. Просто се чувствах като една звезда, една истинска кралица, така че да, определено ми харесва тази роля. Сменихме няколко различни визи с няколко различни аутфита. Декорите също бяха различни, но най-много себе си се чувствах пред декора, който беше създаден като шивашко ателие, защото там се чувствам свои води и разбира се най-приятната ми част от целия този процес на работа е стоенето ми пред машината. Това бижу, което виждате тук, тази шевна машина, е на моята прабаба. И аз като дете съм шила доста на нея и тя е част от моето порастване в тази професия и е много специален елемент в моя живот. Тази визия, акцента ни е в грима, изцяло съобразени с то ни тя да се чувства комфортно. Като сме почертали очите, може да се заиграем единствено с цветовете в устните, но това е пак съобразено изцяло с дрехите и акцента трябва да е към тях, тъй като са много свежи и цветни. Трябва много да бъдем внимателни, но като цяло е с... сме се придържали към блестящата кожа, свежа, хайлайтната, не толкова силни скули, по-розов руж и хубави почертани устни, както и нейните красиви очи, за да бъдат още по-изразителни. За косата на Тони днес сме избрали три коренно различни визии една от друга, спрямо концепцията, разбира се. Първата ни визия беше с един много шик бретон, шантав, който е супер тренди в момента. Сега тази визия ни е класика, да, холивудските вълни, без които няма как да мине една сесия. И третата ни визия е един мокър ефект, wet look, пак холивудски също, който на тонката на руста и коса ще седи много яко, но него ще го видите по-късно. Снимаме корица на Cot Life с Тони от модна къща Имане, който е така много любим мой клиент и приятел. Заложихме на по-свежи цветове в аутфитите за днешната ни фотосесия, като жълто, розово, деним. Нещата са от новата колекция на бранда Имане, които вие съвсем скоро може да видите на самостоятелно ревю през месец април. Много ми е приятно, че работя в страхотен екип в лицето на Слав и Хубен, на Гери Пащрапанска, грим, Гиш Коса. И мисля, че ще направим много хубава фотосесия, която ще бъде много интересна и различна от това до момента, което сме правили с Имане и с самата Тони. Днес сме тук, за да направим новата корица на Cot Life с една прекрасна жена и дизайнер. Обаче, мислейки си, че идваме да снимаме дизайнер, се оказа, че идваме да снимаме човек с потенциал за модел и затова всъщност всички сме в такова добро настроение, защото тя дава много от себе си и стои много добре в кадър. И сме много, много доволни. Ти за колекцията поговори повече. А за колекцията мога само хубави неща да кажа. Много харесвам цветовата гама, много харесвам кройките, много харесвам... всичко харесвам, което видях. И съм щастлив, че имаме наистина такъв
добър професионалист, който да моделства колекцията за нас, в случая е дизайнер. Искрено съм впечатлен от Тони и от начина, по който работи пред камера. Това определено ни спести така много. Така че много. Излиза, че освен талант на дизайнер, има и други таланти. А и ние това се опитахме да направим в различните сетинги за сесията за корица. Може да видите общо взето откъде идва музата на един дизайнер. Тя е едновременно и в сета в ателието, едновременно и в онова пространство, където като на сън се размахват някакви скици. Кройките са част от целият този бизнес. Така че едновременно имаме красота и различните гледни точки на живота на един дизайнер. Мисля, че ще ви хареса, защото хубавите жени винаги се харесват много. Бих добавил, че виждаме и всъщност пъти на една колекция отново през нейните съставни части, изведени в случая като теми в фотосесията. Ето мога да презентирам. Абсолютно сме подготвени. Ето скиците за колекцията. Виждаме изцяло в тази гама. Едновременно имаме скиците, едновременно имаме на заден план и дрехите в някои от кадрите, така че стига толкова, когато излезе Code Life. Хайде!